Супер, не срумен. Здрасти, Гунди майстора. Какво правиш? Работим днеска Какво работиш? 5 октомври 2023 година. Така. Днеска сряда сме. Работим тук в Текежет. Какво работиш в Текежет? Ти какво работиш тук, бе, Лилянчо? Работим за Гунди майстора. Какво работиш за мен? Лепа, мажа, пран, пердаша. Така да. Лепа, пагам изолация, лепа почки, тако, браска. Правя венецианска мазилка, гипсокартон. Всичко. За Гунди майстора работя, за Гунди джоба. Пълно на Гунди джоба. С какво ми пълни джоба? С стотинки ли? С стотинки ли ги пълниш? Каза черти, не трябва да му казва черти. Каза черти, обратно ти кърдава. Кари манди църда, обратно. Дико, нагада църда, дико, нагада църда, нагада. Нагада, ще ти гарай се наставка. Нагада, ти. Също как гарай се наставка.